даже бяхме много работливи, ни се полагаха няколко свободни дни, които избрахме да прекараме в Овита. Едно малко селце на Тихия океан. Речено, сторено. За място под слона се намерихме нещо много интересно, заредено с особена енергия. Корер ес ми дестино, пара бурлар ла лей. Hola, buenos días. Tenemos una reservación. Ajá, a nombre de quién? De Rina y Daniel, de Finca Bella Vista. Para una ciudad del norte, yo vengo a trabajar. Mi vida la dejé entre Ceuta y Gibraltar. Soy una raya en el mar. Okay, yeah. Right here, and also the bees are over here. Mi vida va prohibida, dice la autoridad. Място, което ни върна в средата на 60-те. Запознатите знаят защо. Бунгалцето ни с хамак и две липи отпред маскирали се като малка тропическа джунгла. Correr es mi destino para burlar la ley. Perdido en el corazón de la grande Babilón. Усещане за непринуденост и свобода. Africano, clandestino, colombiano, clandestino. Намерихме си и поредният четириног приятел – Станой, с който прекарахме незабравими мигове. Барът не беше до морето, което май пък беше океан, но пък неговият рев се чуваше от първия ред. Защо? Защото сме различни! След безпаметната вечер, когато се почувствахме като войници в първи гарнизонен отпуск, след две седмици дълбоко в джунглата, на другия ден решихме да видим кой е лева цяла нощ. Ето го виновника. Цялата си прелест и състояние на прилив на енергия. Главната цел беше прихваната. Пясъчен полуостров във формата на опашка на кит, проходим за босите ни крака само по време на отлив. Дардан на три океана. И Тихият океан ни е до колене. При отлив. 3-4. И Пасифик се вълнува, весело шуми. Бум! И Пасифик се вълнува, весело шуми. И Дардан и гордо плува до сини вълни. И Дардан и гордо плува до сини вълни. А той, океанът, като си отиде, та се не види и се ширва една длъж, та чак на шир и на глъж. Pregúntele a Chope o a Brian Ruiz. Pregúntele al Pato, al Chunche o a Solís.
suena la marimba. Mientras gorgojo mueve la timba, llega porción son y una vez me payaso con solo que me diga. ¿Qué me hice, meritazo? Me voy para el puerto por un salpicón, o me como un raíz a mix en limón. Me voy pa' Palmares cuando está el fiestón. ¡Zapote! Бейсбол на живо не бяхме гледали. Мястото – селският стадион. Участници – американски заселници, старша възраст. С единия толкова се харесахме, че ни покани на другия ден на парти в дома си. На кално парти. Каса де Лобо, Грег и Лора will be our hosts for tomorrow. What's the name of your house? Shack toe. What does it mean? Okay, in English, shack. Yes. Is a hut. А този дом, високо в планината, беше така истински и натурален. С вода от дъждовете и сток от слънцето. С колибри за разкош и с опашка на горе споменатия кит за гледка от прозореца на спалнята. Местни и иноземци, сладки приказки на верандата на Шакто. Гвоздият на програмата, кален улей за вдетиняване и омалачване. Enrique, ¿cuántos años tienes? 59. Yo siento ahora que tengo 30 años. 30, sí. Yo camino. Esa montaña, yo camino 3 horas esa montaña hasta San Isidro General. Mucho y come mucho cacao, mucha energía. Y es flaco, delgado. Me tiene muy estresado y siempre yo antes ¿por era... ¿Por qué, chico? Me gusta malasaña, me gustas tú. Me gusta la castaña, me gustas tú. Me gusta Guatemala, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé. ¿Qué voy a hacer? Yo no sé. Okay, Greg. Now, who sings this? Princess? А за хепи енд, оф-роуд сафари с две подпинали госпожици, старша възраст, които също бяха гости на калното парти и чиято радост от живота бе направо заразителна. It seems that you are having the great fun here, right? Yeah. So we're all just a little crazy. Yeah. It is so funny. Заразихме се и ние. It was called the Bachelor Ball. Buenos días от Панама. Тая рекичка тук ни е последния шанс да видим кокодрио. Ето го бе! Сливи, захар, ферментация, огън, тръби, дестилация.